Движение на българските майки. Точно така. Кристина, кажете ни, какви са вашите очаквания към Ирена Милянкова? Какво може да бъде полезна една толкова красива майка? Всъщност Ирена с нас наистина от много дълго време правеше го под прикритие и по нейно настояване ние много дълго време криехме, че тя е един от основните ни доброволци, съподвижници, дарители. Много дълго време тя посещаваше домовете с нас, без да афишираме това нещо в публичното пространство. Винаги сме искали да покажем на всички хора, че една млада майка, известна актриса, модел, може да прави нещата, които правят всички обикновени хора. И когато тя се съгласи, когато ние поканихме, за да покажем пред хората всичко това, което тя прави и до какво води то за децата, за които го прави, тя се съгласи, ние сме безкрайно щастливи и безкрайно много и благодарим. Благодарим и не само за това, че се съгласи да го прави, и за това, че през всичките тези години показа колко чист и невероятен човек е и какво невероятно удоволствие за нея и за децата да си общуват, да бъдат заедно и да се изгощават взаимно удоволствие, защото общуването с тези деца не е удоволствие само за тях, за нас е двойно по-голямо. С показването и официално пред обществото се надяваме все повече хора да ни чуят, да разберат проблема, с който работим и да обърнат повече внимание на децата, които са в домовете, не само правейки дарение, а и посещавайки ги и помагайки за тяхната социализация. Давайки им внимание. Това е най-важното нещо, което... Човешка топлина, това е основно, което им липсва, не само финансите. Ирена, на мен пък ми е интересно, обаче ти си топ модел и твоята работа е свързана изключително много с суетата. Как успя ти да се опазиш от това да бъдеш суетна и да гледаш единствено само в себе си и да се отдадеш и посветиш на отглеждането на своите деца? Някакси светата не ми е много присъща. Което е много странно за топ модел. Нали? Дори може да, така, да се каже, че е достатък топ модел. На тези, които не са топ модели. Да, в интерес на истината никога не съм се концентрирала чак толкова върху това начина, по който изглеждам. Факт е, че съм майка на 4 деца и че съм жертвала външния си вид цели. Ти не си го жертвала просто. Искам да ти кажа. Добре, солидарни ли са българските майки една към друга? Как ги усещаш? Да, определено. Когато правите инициативи, включват ли се много хора? Да. Страшно много майки. Да, наскоро даже имаше едни майки, които протестираха за майчинските. И аз очаквах наистина да се съберат много хора, даже във Варна, в Пловдив имаш. Някакси не се случиха нещата. Имаше, може би, около 10 на 15 майки с колички. Вашите впечатления, от вашите инициативи какви са? Знаете ли, факт е, че едно от нещата, които правим толкова дълги години е да успеем да накараме обществото ни да направи едно гражданско общество, което да има своето мнение и своята позиция по наболели проблеми. Обществото включва ли се? Как го усещате? Да. Държавата помага ли ви? Помага ни. Особено в последните няколко години успяваме да работим много добре с държавата и тя най-малкото вече ни чува. Чува нашите искания и доводи и прави всичко възможно нещата по някакъв начин да се решат. Факт е, че има проблеми в тази държава, свързани с деца, с болни, с възрастни хора, които много дълги години са били неглижирани и няма как с пръчица просто вълшебна да ги оправим. Но колкото повече хора се ангажират и ги приемат и дават съвсем малко от всеки се има нужда, толкова по-бързо ние ще ги решим. Въпрос на това да приемем всички, че един проблем го има и да се борим всички да го променим. Ирена, ти имаш 4 деца. Кажи ни, понеже все пак си минала през отглеждането наистина на 4 деца, не всяка майка в България може да се похвали с това. Кое ти беше най-трудно във възпитанието им, в отглеждането им? Къде срещна най-много пречки и с какво държавата ти помага? Аз мисля, че относно възпитанието това е цял живот. Не мога сега да кажа, въпреки че моята дъщеря, голямата е на 10 години. Много се надявам да им давам това, което най-много имат нужда децата да растат в семейна среда, в атмосфера, която е изпълнена с много любов, с много обич и внимание. Подкрепа на държавата има, естествено, за многодетните семейства, но винаги може повече предвид как стои въпроса на другите държави. Добре, как успяваш? Аз имам едно детенце, момченце. На 4 ми струват малко множко. Как успяваш да им дариш на всичките по-равно внимание?
Любов, внимание, децата усещат, ревнуват, нали, всяко дете иска майка му да го обгрижва него най-много. Това е нормално, да. Ами има моменти, в които ми е много трудно. Има моменти, в които може би голямата ми дъщеря или малката са се чувствали пренебрегнати, но аз се опитвам да наваксвам вниманието и се опитвам да отделя внимание всеки ден на всяка една от децата, да си поговорим, и опитвам се, смисъл, наистина има моменти, в които може би не успявам, но гледам да наваксвам по някакъв начин. Ти се опитваш да наваксваш, обаче повечето майки, зависими собствените си грижи и в стремежа си да правят кариера, пропускат много важни и съществени моменти така от възпитанието и от живота на своите деца. Какво смяташ, че така остава за тях завинаги загубено? Да, това са най-големите страхове на всяка майка. Ами, смятам, че родителите трябва да бъдат до децата си във всеки един етап от техния живот, да ги подкрепят и да ги обичат. Независимо, дори когато настъпи момента, в който те като птички ще отлетят от дома. И наистина се надявам да се справя. Плаши ли те от сега този момент? Да, това е един от най-големите ми страхове, признавам. А ти самата за какво мислиш, че може да бъдеш пример за българските майки? За българските майки. Знаете ли, аз захващайки се с тази кауза и решавайки официално да обявим моето съдействие към дейността на Фондация Движение на българските майки, аз смятам, че мога да бъда пример за това, че аз родих първата си дъщеря много млада, а една от основните дейности на фондацията е да подкрепя именно семейство в риск. И минавайки по този път, си давам сметка, че действително, ако не бяха моите близки, приятели и роднини, едва ли ще се справя толкова добре. И пак казвам, да, това е една от основните цели на фондацията. Именно да подкрепя, да помага с каквото може на семейство в риск, тъй като целта все пак е да изведем децата от домовете, да ги настаним при техните семейства. Понеже ти красива, умна, успяла, известна, изведнъж започваш да помагаш на тези семейства в риск. Някакво събитие ли преобърна мирогледа ти? Да, определено.